Фалстарт на регистрацията на партии и коалиции за изборите на 27 октомври. Процесът трябваше да продължи до 11 септември. Днес обаче работата на комисията беше буквално блокирана заради фракциите в ДПС, които искат да са първи. Стигна се и до напрежение. Репортерите на Нова са пред сградата на парламента, където, знаете, се помещава и ЦИК. Първо към Нели Тодорова. Нели, здравей, слушаме те. Здравейте, намирам се пред вратата, която от 9:30 очакваме да се отвори, за да могат да влязат както представителите на Ахмед Доган, така и представителите на Делян Пеевски. Всички те се опитват да се регистрират, състезават се кой да е пръв. Вратата обаче остава затворена. За съжаление, навън оставаме и ние медиите. Ти каза кога трябва да приключи процеса по регистрация, само че той на практика не е започнал. Закъснява с 2 часа и половина до момента. Тук коментирахме, че ако се появи трета политическа сила, която няма нищо общо с ДПС и иска да се регистрира, разполага с всички документи, тя на практика няма да може да го направи. Информацията за това какво се случва вътре разбираме от онлайн излъчвания на представители и на двете фракции на ДПС. От това, което правят вътре, те и двете групи са вътре. Вероятно са влезли с депутатски карти, защото това е и сградата на парламента. И когато той не заседава, ние журналистите не можем да сме вътре, но те очевидно могат да влязат, така че спора или дискусията продължава зад тези стени, без да знаем какво точно се случва. От ЦИК междувременно съобщиха, че се събират в 10:30 да обсъдят случващото се. Не го наричат заседание, защото ако е заседание, би трябвало да се излъчва онлайн. Та въпросната дискусия в ЦИК не знаем как върви до момента. Вижте как изглеждаше атмосферата преди малко вътре, не записана от наши камери. Защо пречите на членовете на ЦИК да работят? Моля, оставете възможност на членовете на ЦИК да работят. Моля, направете място на членовете на ЦИК да работят. Централната избирателна комисия се оттегля заради това, че 3 души не им позволяват да работят. В момента пречат на ЦИК да вземе местата си, за да извърши регистрацията. Всички медии могат да видят в момента как 3 души пречат на ЦИК да си върши работата. Има охрана, има НСО, никой не предприема действия, за да осигури работата на ЦИК. Никой не предприема действия, за да осигури работата на членовете на Централната избирателна комисия. Междувременно от Министерския съвет съобщиха, че министър-председателя Димитър Главчев е обсъдил с вътрешният министър Атанас Илков подготовката на изборите. По думите му, от първостепенно значение е служителите на МВР, както и до сега, да спазват стриктно закона и да не се поддават на никакви провокации. Екипът ни остава, за да проследи случващото се тук и всъщност да разберем кога всъщност ще започне регистрацията, защото знаем кога приключва, но не знаем кога започва. Да, Нели Тодорова, с тази информация. Нели, благодаря ти. А какви са позициите на двете групи в ДПС, които прекараха нощта пред ЦИК? Анна Карадакова продължава тази тема. Аня, здравей, слушаме те. Добър ден. Равносметката, как се стигна до тук, до това нетрадиционно състояние? Редно да започнем не с реднощното пресъобщение, което получихме от ДПС ново начало, а с това, че някои от хората са тук още от петък вечерта. Кои са били първи тук обаче? Остава най-сериозната или поне една от най-сериозните разделителни линии между двете фракции, за които говорим в последните дни, а именно подкрепящите Ахмед Доган или тези защита на Делян Пеевски. Представители на двете групи виждате и в момента пред сградата. Въпросителните станаха още повече обаче след въпросната позиция, разпространена след полунощ до медиите, в която се казва
че ново ДПС ново начало вече е факт, а 5 минути след 12 тази нощ са подали електронно подписано заявление за регистрация за предстоящите избори. Цитирам още позицията на Делян Пеевски: ние сме иновативни и модерни, заедно сме в името на хората, винаги ще бъдем до хората и ще работим за хората, най-хубавото предстои, казва още Пеевски в своята позиция. Възможно ли е обаче такава регистрация извън работното време в хронограмата на ЦИК и защо подкрепящите Делян Пеевски продължиха да пазят ред тук пред сградата, независимо от написаното в неговия имейл, все още остава без въпрос. Вратите също остават затворени, смут вътре и навън продължава да има. Но хронологията на събитията от тъмните часове на тази сутрин до момента предлагам да видите сега. И поддръжници на Ахмед Доган и подкрепящи Делян Пеевски пренощуваха пред входа на Централната избирателна комисия. Ние държим да регистрираме нашата партия първо. Това не се... Това е символично. Когато сме първи сега, ще бъдем първи на 27 октомври. Късно с нощ и малко след полунощ в прессъобщение Делян Пеевски обяви, че ДПС ново начало вече е факт. В 12 часа и 5 минути е подадено електронно подписано заявление за регистрация. Въпреки това не стана ясно защо поддръжници на Пеевски се редят и пред ЦИК. Нямам яснота на тази тема и не мога да ви отговоря на този въпрос. Минути преди 9, Джевдет Чакъров поздрави младежите пазили ред пред официалния вход на избирателната комисия. Ние сме първи, ще се регистрираме първи. Как ще коментирате опита за онлайн регистрация, след като такава няма в документите? Има си процедурни правила, които има си процедурни правила и те трябва да бъдат спазени. Ние младежите от ДПС ново начало сме тук от петък вечер. Това може да бъде доказано чрез камери. Пеевски чете указанията на ЦИК, както чете и устава на ДПС, като дявола Евангелието. Но в 9:30, както е според хронограмата на ЦИК, регистрацията така и не започна, което предизвика смут. Ибрахим Зайденов, сме пълномощници и сме застанали по надлежния официален ред на входа на ЦИК и сме подготвили абсолютно всичко, за да регистрираме партията за предстоящите избори. Вътре има наши представители, защото ние сме хванали отдавна ред и знаем какво щяха да направят хората на Пеевски. Отново да се опитат да излъжат държавата и българското общество. Сега очакваме НСО да ни отворят официалния вход за ЦИК. Колко важно е кой първи ще подаде документи за изборите, пред заключените врати коментираха и от Обществения съвет към ЦИК. Това, което днес се случва, кой е първи и кой е втори, няма значение. Не може да има две партии с едно и също име, не може и да се добавят такива допълнителни имена спрямо актуалното състояние. Само когато се регистрира коалиция, тогава името на коалицията може да бъде по-свободно, да включва и други елементи, но ние не сме на този етап. Вероятно, казусът ще бъде разрешен или с партия друга, която ще е ракета носител, или с коалиция, където ще се търсят наподобявания в наименованието на партиите. За новините на Нова, Анна Карадакова.